Здравейте! Това ще е едно доста дълго клипче, или поне дълго, не доста дълго, което ще ви покаже как да се инсталирате играта Call of Duty Modern Warfare 3. Всъщност няма да ви покажа точно как да инсталирате, а само ще ви покажа някои неща, които трябва да знаете. Защото доста хора при инсталирането имат проблеми, а уроци на български няма за тази инсталация. Тя не е обикновена, може би заради това ще ви я покажа. Значи първо влизате в Замунда и си намирате торрента, който искате да свалите, но аз сега ще ви покажа торрента, който трябва да свалите. Защото има много, а пък не всички вършат работа. Така. Значи влизате си в торренти и си пишете Modern Warfare 3, няма нужда да е Call of Duty, просто пишете Modern Warfare 3. И това е, няма пишете мултиплеер или някакво такова, в смисъл после се слага мултиплеера. Изтегляте си ето това Call of Duty Modern Warfare 3 Reloaded, което е 13 гигабайта, но после след инсталирането ще ви стане може би повече със сигурност. Така, инсталирате си това, което ви е дадено за инсталация и след като инсталирате това нещо, ще трябва да му свалите крак. Не крак, а пач, извинявайте. Това пач се намира ето в този торрент. Трябва да го свалите от този торрент тук и да го сложите да го разархивирате в инсталационната папка, като заместите файловете от там, ги заместите в вашата папка с играта. Така, и вече сте инсталирали играта, предполагам, нали, след като инсталирате, сложили сте патча, обаче единствено може да играете синглплеер, не може да играете мултиплеер, поради простата причина, че не сте отключили това, което прави програмката мулти. Значи, после ще ви трябва да свалите това Tecmo M3, освен ако не сте я свалили оттам, Tecmo M3W, и ще трябва да разархивирате пак оттам, а може да влезете там от сайта Tecmo M3W, което е това нещо, това е сайтът им. Тук влизате и от тук теглите Tecmo M3, не знам точно къде беше в кой торрент, но в принцип от тук се сваля. И мисля, че беше тук Download Here, Discuss Here, тук Download Here натискате и го теглите. Но дори да не е това, пак го изтеглете, защото това ще е другия пач, който ще ви трябва. Tecmo M3 и вече като сте свалили Tecmo M3, той от тук ще пускате за мултиплеер. И тук си натискате вече, нали, но това после. И ще ви излезе едно прозорче, в което трябва това прозорче, в което не съдете по заглавието, нали, Offline One Gameplay. Тук натискате мултиплеер и Start One Online, но понеже тя ще ви излезе играта, но като влезете в серверите няма да ви намира нищо, поради простата причина, че още не сте сложили ето това нещо. Значи това е Tecmo MW3, някакъв код, това му е версията Public. Сега Public всъщност е точно това, което на вас ви трябва, за да може да открива сервери. И не знам точно къде мога да го намерите, но всъщност знам, но не съм сигурен кой точно линк беше. Затова ще оставя линковете за всички неща, които трябва да изтеглите под клипа. Но дори да не ви се получи от тези линкове, защото сайтовете са малко скапани, напишете Tecmo MW3 Public и би трябвало този RAR да ви излезне. След което го разархивирате пак в инсталационната папка, като замествате файловете и вече трябва да ви излезат серверите. А вътре естествено в играта трябва да сте дали Dedicate на Option, Dedicate Server и SES и на двете. И след като сте направили всичко това, вече може да играете мултиплеер. Обаче, понеже сега много от вас ме питаха, или по-точно не бяха много от вас, но все пак ме питаха, нали, сега ще трябва да дигат много левел, колко лесно могат да дигат левел, което аз в началото се питах доста и накрая разбрах, че всъщност за да дигнете лесно левел трябва да влизате в сервери, които позволяват, всъщност дават повече experience и може по-лесно да дигате левел, но това пак ще отнеме доста време. Затова по-лесно е ето това нещо, което аз съм си не изтеглила, ми пратиха, но знам линка за откъде да изтеглят. Ето това нещо, код 8. Ето това нещо тук, код 8 с иконката на Mortal Kombat, този Скорпион. Това като го натиснете, ще ви изпише Unlock All. И автоматично ви прави 80 левел, максимум левел, нали, 80 плюс, нали, ако има някакви оръжия там ви ги дава, там дори глупости, но ви отключва левела и вече няма да се налага да дигате левел.
за което също ще остава линк под клипа. Той е също RAR, който трябва да го разархивирате, или поне така си мисля, пък и да не, трябва да ви излезне тази иконка тук, натискате на нея, ще ви изпише Unlockal и вече сте готови с направо 80 лева. Нали, в Call of Duty Warfare 3. Сега ще ви покажа вече и за играта, стига сме говорили, нека да ви покажа какво би трябвало да ви излезне и за Dedicated сервер малко да ви покажа. Значи мултиплеер, Start One Online, но няма да играме, защото сега в момента няма как, а пък и това клипче е за урок, а не за игра. Да. Сега ще го правим проблема. Така, извинете ме, черен екран, да, но... Хайде. Така, след като вече сме в играта, значи тук има едно сервер, в което ето на ми намира сервер и на вас би трябвало да ми намира вече, като сте изпълнили всичко, което ви казах в клипа. Ако мислите, че говоря бързо, съжалявам, но ще трябва да изгледате клипа наново явно, или там частта, която не сте разбрали. Така, значи вече ви намира, но в Options Dedicated Server трябва всичко да ви е на Yes. Принцип това е за Remote Control, за ако го играете с нещо като PlayStation, но мисля, че без Yes работи, но за всеки случай го направете на Yes и Enable Server Browser, което трябва да ви е на Yes, сигурност, за да може да играете. Значи принцип в Play, след като вече сте направили това за 80 лева, ето 80 лева съм играя от доста скоро, от 1-2 дни, а пък влезох направо 80 лева с всички там айтеми. Тук Create клас правите и сега Custom клас 1 и си правите каквото искате там, нали, които искате оръжия да играете. Имате право на 10 класа или 5 ли беха, не знам. Мисля, че са 5 имате право, но иначе тук са 10. И си избирате Primary Weapon или Secondary, което ви е после weapon, в който ще ви трябва да ви помага, ако случайно ви се свърши патроните, нещо такова. Принцип избираме Primary Weapon. Сега си избираме кое оръжие. Rapid Fire, Red Hot, Target, Classic, Primary, Assault Rifle и си избираме, да речеме, не знам кое да си избера. Това AK-47 си го избирам. Bullet Scary More Damage, Total Material. Това вече избирате тук как да ви удара патрона, какъв вид е патрона. Значи по-лесно се фокусира, повече удар да нанася, по-тежък да е повече демидж. Attachment ще го направя за повече демидж. Тук вече мерник и други такива, които също ще трябва да изберете, защото е много хубаво. Значи ще си избера, мисля, това тук къде беше, Red Dot. И сега ще си избереме само каква да ни е точката. Мисля да е... тази ми най-много харесва, кръглата. И камуфлаж, това вече е камуфлаж на оръжието, не на вас, така че не мисля, че е много важно, но да речем си го направим ето такова, това ми харесва. И сега вече може да изберем на Secondary Machine Pistol и това вече за пистолет. Но понеже има и по-силни оръжия, мисля да изберем 5-9. Да му избера холограф, не холографик. Да речеме това. Ледъл, това е с какво да играете в първия клас. Значи ще си избереме бомба, такава граната. Това е вече, не знам точно какво е това. Това са добавки, които ви се получават, взимате ги при... помагат ви в самото стреляне и така нататък. Ето, това ви дава бързина и не знам там какво друго. Ще го вземе него. Перк 2, тези не са чак толкова важни. Съпорт или специалист, да речеме специалист. Но това също не е толкова важно. Добре.
Хубаво, сега как ще върнем? Ето, върнахме. Добре, пренасяме се на Dead Streak, което е Juliet Revenge, Final Stand, Dead Mayhem. Това са неща, които след като умрете или се съживите, вече ви респаунат. Кое си избират? Значи Juicet ви дава бързина неограничена, когато ви респауне. Revenge ви дава позицията на опонента ви. Final Stand, не знам точно какво е, не всички ги знам. Това е за гранатата. Това е когато умрете, ви убият, точно тогава натискате бомба и може да го убиете, ако е близко до вас. Но и да не е близко, бомбата има доста голям обхват. Hull Points Increase Bullet Damage, което ще рече, че ви дава повече демидж при куршума, когато нанесете на опонента. Но на мен най-много ми харесва. Да, това би могло повече да ми послужи върху тези оръжия. Сега, когато сме готови вече, връщаме назад. И сега ето клас 1, ние с АК-47 и М59. По принцип те класовете са си наредени, но поне на мен не ми харесват повечето. Си ги избирам сам. Например, Assault Rifle най-много ми харесват. Понеже искам да имам повече от тях, например си избирам. Ето така, и то бързо се избира, не е чак такова. Вече това са настройки, които след като сте извършили абсолютно всичко и сте стигнали до тук, е хубаво да си ги направите преди да почнете да играете. И да. Повечето неща няма нужди, само оръжията може да си изберете и вече повечето неща надолу няма да са ви толкова нужни. Handgun, едно ми харесва е това магнумче. Ще си го взема. Tactic Knife, Akimbo. В принцип не всичко ви е отворено, поне така си мисля. Затова е хубаво да предприемете това, че да станете 80 лева веднага. Пък и защо да дигате, като може направо да станете 80 лева. Просто няма смисъл. Това беше от мен за сега. Дано урокът ми да ви е помогнал, защото български уроци на Call of Duty поне аз не съм виждал. И най-вече за тези неща. Също така ще оставя линк под клипа на един мой приятел, който може да ви покаже как да си сложите хак. Та когато някой ви ядоса, просто пускате хака и може много лесно да убиете някой. Това беше за информация под клипа. Всичко, което искате да ме питате в лично съобщение или на коментарите, и това беше от мен. До скоро, до нови клипа.